Сега ще ви демонстрираме, че вървим в Осиково. Как се върти, как се маже. Стани малко другия ъгъл го пани. Пани от друг ъгъл, там. Да, репортер. Ние сме специалистите. Супер! По-близо към мене. И сега като го намазва как подозби тема. Нема и 5 минути. Почна да придобива лек загар. Вратни го Велине. Така е, специалист. Ема ми моторче, ама. Шишът му малък, то за яга. Много яко. Това си е най-му такова барбекю сме направили, че... ръчното печене. Уникат. Турвайте дърва отгоре, вики, турвайте жарата, ще се изсеи. Сетне да има жар да опенем веднага. Базани, само на всичките ги тури. Ама изтвадя, мине.